Започваме с вчерашното парламентарно заседание, на което председателът Михаил Миков яхна метлата. Един от пострадалите беше депутатът Цветомир Миков от ГЕРБ. Зоек, естествено, че е от ГЕРБ. От тази парламентарна група са най-големите дразнители на Миков. Кой да се погрижи... втори тук съветник на председателя и спри да подвикваш, че ще те накаже. Кой... цял ден го правиш, не само сега. Аз мълча, чакам и ще... кой да се погрижи за земята? Цветомир Михов има късмет. Наказанието може да бъде и по-тежко. Например, на колене въгъла. Спри да подвикваш, че ще те накажа. Кой? Цял ден го правиш, не само сега. Още от началото на заседанието се личеше, че на Михаил Миков днес не му е ден. Това се превърне в лош ден на шефа на пресцентъра на парламента Христо Краевски. Абе, кажи му на Краевски. Абе, да го намерят от пресцентъра 15 души, ще ги вълна, всичките ще ги вълна, не само Краевски. Рачков, какво му става на Миков? Гони и уволнява наред. Както е тръгнал, ще ни остави без парламент. Аз мълча, чакам и ще... кой да се погрижи за земята? Всичките ще го говоря, не само Краевски. Абе, Зоек да прави, да струва, но да остави поне Майя Манолова, че без нея нищо няма да е същото. Виждате, че темата е наистина много важна. Касае българските граждани, дайте почивка. Има консенсус между парламентарните групи, за това да нарушим заедно правилника. Ето къде е бил ключът от бараката на консенсуса. Да нарушим заедно правилника. Предлагаме девиза на Народното събрание да се промени на Съединението прави нарушението. Гледаме казанлъшката през ТВ. Странна гледка впечатли казанлъчани на улица Шипченска епопея. Открит камион с весела компания на ремаркето. Какво сте тук, бе? Каквото и да става, тези в ремаркето май са си добре. Може би местят кръчмата в казанлък? Оказа се, че причината за тази суфра е раждането на първия син на казанлъчанинът Павел. Ай, честито! Ами на 1 октомври ми се роди син и тези приятели, минавайки от Варна, се отбиха да ме уважат. Като гледал шапката на един от приятелите, сигурно са дошли и са му казали. Защото тази година имаме бебето Смърф. Да! И се веселим. Обикаляме от 3 дена и още ще обикаляме. На всяка я ходихме. Сега от тук отиваме в Хисаря. А, що? Може би за да си налият прясна хисарска минерална вода. Кой пие вода, бе, братко? Водата съдържа микроби, бе. Не, господин, докторе. И изобщо доктор Радева ни е забранила да пие вода. Изненадата е от тяхна страна. Идват от Варна, минават, обаждат се, уважават ме и така. Така. Но ако продължават същия дух, като приключат с поливането, новородения може да е станал първолак. В ремаркето има всякакви удобства. Барбекю, генератор за музика, почти всякакъв вид алкохол. При толкова екстри в ремаркето, може да изкарате до абитуренския бал на малкия. Ако искате, качвайте място. Молите се. Ами, диви. Чудно ми е колко му е разхода на това опияняващо МПС. Кума, разбираш. Колкото избит, толкова гори подвижното камионче. Какво друго ви интересува да ви кажа? Интересувани? Кой кара камиона? Правило е при всеки един престой член на компанията да не пие, за да може да шофира. Е, така вече съм по-спокоен, защото... Ако пиеш бира, хитнай да шофира. Си пина вино, направо си на кино. Правило! За всички останали, алкохолът и на здравиците на веселия камион не спират. Нищо друго не ни остава, освен да пожелаем на Павел да му е живо и здраво Смърфчето. На здраве! А на шофьора на камиончето напомняме. Карай живи, карай пова в десно. Те не ти се види, шо се е то тесно. Червено вино с нощи пих и капка ни от стана. По осните ми щом гори целовката на...
Рашков! Да! Дръжбола! Да! Дай им бутилката, твой ред е да караш. За тебе винаги! Червено, бе, облаш! Много криво, това шо себе! Много криво, бе! Упс! Упс! Зой, кво е това огромното пред нас, бе? Ми, огромно е? Да. Това къща на баш, бе, бръдър, бе! Не, на сестра му е, на сестра му е! Спирай, че се натрезем! Спирай! Не, чакай, чакай! Спирай! Те, чакай, ще обясня, че те... Абе, къде с медалите, бе? Говори баш, бай, брадър! Няма пропусна! Давай с плюща! Баш, бай, брадър! Бай, брадър, чуваме ли се? Виждаме ли се? Аз съм Саката. Remember this name. Ти ми е ко ме чуваш? Говори баш, бай, брадър! Ало! Сака ли е в ли беше? Сакат ли е в ли беше? Кво са плещиш у камерите, кът пръднал зайко луцерна, бе? Да замаш оттам, че ще бие дуспата лодма. Брадър, ако не знаеш, аз съм роден за журналист. Искаш ли да ти взема сега едно интервю аз от Саката? Сака, Сака! Ей, дърто футболистче! Що ми искаш да правиш на Киворкян? Ще отпира една мисийка. Ще правиш интервю с един от съквартиранчиче. Ей, че микрофончето! Как да правя интервю с красавица Баш Бай Брадър? Амче, както правиш и футбол, стойте два леви крака, засадо! Не ми спори! Фащай кръставичока, бе! Корнер! Аз съм го фарал съм. А кого сега да тук да интервюирам? Ей, сега ще видиш! Пращам ти го! Скоро ли ще дойде от аз? Момент! Да ти го телепортирам! Ама, баш бай брадър, това е манекен. Дали би да е брат на Мариан? Не, сестра му е, Минджил. Наче, искам тъй да го разпиташ. Направо да си кажи майчиното мляко, ама киселото. Мисийка, почти. А сега се включваме на живо с специалния ни пратеник Саката! Сака, Сака, Сак, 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 Сака! Значи, веднага задавам един неудобен въпрос. Ти кой си? Не бързай да ми отговаряш. Усещам го как се разчупва за Бай Брадър, предава Сака, remember this name. Нещо не се получава интервюто. Винето. Споко, брадър, просто е малко скован, но това е нормално в началото. Ще му приложи един стар журналистически трик. Епимено, епимено. Тра-та-та-е-ра-та-та-е, хепи мено, хепи мено. Е, Фаристо, това е на гръцки, може е Харизвест. Ето, почва да се разчупва, съвсем вече се разкършва. Шало, шизофренийката! Значи ще спре ефира, Вочков! Искам много неудобни неща да разбереш. Николето! Скъпи зрители, вие сте с шоуто на Саката! Remember this name! Сака, Сака, Сак, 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 Сака! Имам само един единствен въпрос към него. Кой предложи Певски? Чикубе, ей! Чи лут ли си, бе? Как ще питаш такива неща, бе? Бареков, марш от къщата! Веднага, Колезич! Извинявай, баш, бай, брата, няма повече обещавам. Само не ми дай шоуто на Саката! Remember this name! Мога да ти кажа един стих, ако ми пуснеш музик. Наче, шоуто остава миролюбо! Да, добре, това с много твърда. Ти го е пише, тъй както умея. Това е от... И рисувам. Ей, ей! На сън. Ей! Да фащаш то с пластмасовия ляв бек и да го учиш да танцува на следната песен. Почни! Само не тая песен, брадър! Това е някакъв кошмар! Това за Сака, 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 Сака! Име върти стейн! Чакай, що се... Не се целувай тук! Това е просто недопустимо за един... Ще се кара! На четвърто място е воинственият Дон Жуан от село Малорад, когато видяхме в тази сутрин на BTV. Хубостникът
е женен с две деца и помлял от бой деветокласник заради момиче. Срамна история, но да видим дали побойникът се разкайва. Кой виновен за тази работа? Ето, това, че ти си го прибил, е виновен. И аз ще го доприбил. Този безсрамник май нищо не го спира. Малорад полиция няма ли? След малко ще пава тази кола тук е и тъжам. И ще го дигам па за болницата. Що да му се извинам я, той не може да дойде да ми се извини на мен. Е, как да ми е напред? Къде ще ми прикат той поведе? Застава ли така? Аз мога да си оди с това момиче. Зоек, този ще да е най-големия Казанова във Врачанска околия. Ага, Распутин на българския северозапад? Те ми приятел Гилм, мога да ви доведа, ако искате по домовете. Имам ми жена, имам ми всичко. Еми, жена ти как приема това, че имаш 7 момичета? Еми, да свиква. Как така да свиква? Ми е така. Абе, ясно е, че този секс символ няма как да е за една жена. Ама защо не си гледа харема, а тормози момчето, а? Мислам за решение да го... да го дойкувам. Прави любов, а не война! На третото място е референдумът по БНТ 1 на тема забраната за тютюнопушене на обществени места. Пушенето бе в сега заведенията за пушачи и непушачи. Чудесна дискусия. Нито те се слушат един друг, нито ние ги чуваме. Ама сега ви искате да се вменяват винаги. Ето това, че бъде отказана. Бумбърки, върнете парите на хората, които са инвестирали в специални места за пушене. Очевидно, референдумът е на принципа който надвика, той печели. Може ли да ми слушате? Аз мога да гласи на вас да вика. Не давате нас да ни чуят. Как да ви чуваме вас? Вие не мъквате. Еми, вие мъквате. Ей, никой не мъква, бе. Не знам за пасивното пушене, но аз казвам не на пасивното участие в този скандал. На второто място е стриптизът на Коци Токалки в Музикална академия. Очакванията на момичетата са доста големи, да видим дали Коцито ще ги оправдае. Това ли му беше стриптиза? Щеше да се разъблече повече дори на профилактичен преглед. Зое, Коцито все пак е заболекар, не е проктолог. Пале. Чак. Сега. Тези движения, Коцито има всички шансове да дочака векът на любовта. На първото място е Николай Бареков с неговата фатална обсесия по президента Плевнелиев. Това, което той прави и е правил, е корупция. Отишъл е, взел е ни пари. Вижте, ние имаме не просто корумпиран президент. Ние имаме тъп президент. Е, сега освен доказателства за корупция, Бареков ще трябва да извади и тест за интелигентност. Ама на президента или на себе си? Най-добре и на двамата. За сравнение. Ние имаме не просто корумпиран президент. Ние имаме тъп президент. Защото момент... Не, това не са обиди. Не. Не са просто обиди. А клевети, обиди и квалификации в едно. По всичко личи, че предизборната кампания на новия политик Бареков е в пълна сила. Нищо чудно обаче тя да протече главно в съдебната зала. Не просто корумпиран президент. Ние имаме тъп президент. Гледаме и не вярваме на ушите си.